stala doma, ali znaš iz tega, od znanja. Ima човека ти спрека по решаване за задачи, като мобилизира потенциала на дете му на калба, на главния мозък. Тоест, напълно се съсредоточи върху възможностите на формалната логика и на интуицията. Има ли основание света да се занимава с такъв проблем? Нека да не забравяме, че два мотива вълнуват хората. Непрекъснати промени чрез знание и иновации. Иновациите са втората форма на новация, новост, изградена върху знание, свеждаща се до развиване и усъвършенстване на обекти, модели, системи, организации, всичко, което е свързано с организираната създателна човешка дейност. Иновация. Създаване на принципно нови неща, които отиват на пазара. На три нива. Ниско интелигентни продукти. Това са традиционните, без които животът не може и ще се произвеждат и в бъдеще. Но от тях ще се печели най-малко. Средно интелигентни. Ползващи знания и информация и високо интелигентни на най-съвременно ниво на човешкото познание, от които се печели най-много. Вие ще произвеждате и трите категории продукти. И ниско интелигентни, и средно интелигентни, и високо интелигентни. Такива, каквито пазарът ги иска, защото той ще потребява от трите категории, но вие ще знаете, че нискоинтелигентните са свързани с така наречения червен океан. Така Чан и Ким и Момота, двама изследователи от Тинка Свифт, го наричат този феномен на масовия пазар, където конкуренцията е бясна и жестока и океанът е обаден с това на загиналите. Рядко и трудно се оцелява там. И същевременно перспективата за син океан, там където вие ще може да попаднете, с изненадата, че няма да има голяма конкуренция или практически никаква. Нека да не бъде това, което ще правите, онова, което е известно в интернет сега и което е Google, примерно, защото той се е препнал от нищото. Вие може да направите една малка, но страхотна, невероятно красива и динамична организация. С няколко души само. И тогава вие може да станете Лари Пейдж и Сергей Брин. Стига да го искате. А този свят е за хора, които желаят да направят нещо. Идеята на света за промени чрез знания, респективно креативност и иновации, е жива и изключително интелектуална. Нека да видим какво тя ще има общо с нашата професия и нашето присъствие в нея. Голяма част от тази картина е изобразена идеята на Едуард де Боно за латерално мислене. Дебоно казва, ако вие решавате задача и условно се движите по магистралата за своята мисловна идея, да, вие сте на подем, вие сте в транс и виждате как може да решите, като не забравяме, че творческите задачи са сложни и много вариантни в решенията си. Сигурен ли сте, че това, което сте
видяли вече в своето съзнание, е най-доброто. Не може да имате такава увереност, може да, ще има момент, когато всичко във вашето съзнание ще казва, че тук има страхотна идея. Но ще има случай, когато тази убеденост няма да ви спохожда така безразделно. И авторът съветва. Вместо да пътувате, отбийте се тук някъде страни, затова и латерално означава странично, едностранно, от една страна. Докато билатерално означава двустранно или, когато говорим за симетрия и то за огледална или двустранна, спокойно използваме термина билатерално. Тук някъде вероятно ще има подсказване, изворче, което вие нямаше да видите, ако продължавате по тази магистрала. Но от това изворче ви ще почерпите идеи. Какви идеи можете да почерпите? Следващата част от нашата картина разказва за Филип Котлер. Филип Котлер се счита за бащата, за папата на съвременния маркетинг. Значи номер едно. Години наред. Сред най-влиятелните съвременни писатели, моделираш стратегиите, представите ни за пазара. Обнявайки се върху идеята на Едуард Борно, той развива идеята за латерален маркетинг. Ето идеята. Не е необходимо вие да сте най-умният човек на този свят. Просто достатъчно е да сте интелигентен човек. Имате въображение и фантазия. Аз още веднъж на това място ще обърна внимание. Едно е да разчитате на формалната си логика само и да се осланяте прекомерно на IQ коефициента, който има своето значение, но не описва потенциала на целия ни мозък. Той не се занимава с въображението и фантазията, така че да ги оценява, а само счита, че те са инструменти за себе си. Тогава Филип Котлер ми каза. Ето пример. И в неговата книга латерален маркетинг, вие ще намерите идеята за шоколадовите яйца Kinder Surprise. Предаването телевизионно Big Brother. Окнена на Сони. Инициатива за стани кръстник на едно дете. Инициативата 7-11, реализирана за пръв път в Токио, в Япония, където вие можеше още преди години да получите продукта, който сте поръчали по интернет. А сега това вече е цяла мрежа. Но някой се е сетил и пръв го е направил. Куплите барби. Магазините в бензиностанциите, където ще платите по-скъпо, но ще пестите време и за вас един лев или два лева в повече няма да бъдат ущипване или страдания за вашата кисия, защото ще пестите най-важното фактора време. И вие спокойно ще си купите без да разсъждавате, че сте похарчили малко повече. Знаете, че похарчите. Ще се върна малко към идеята за куплите барби. Създателката Рут Хендлер е била майка на едно момиченце и му направила кукла. Как ще изглежда нейната дъщеря, когато порасне? Разбира се, като учител и нейните лични детски представи. Сега на пазара се предлагат над 600 типа кукли барби. Майката е станала предприемач от нищото. Бизнесът просто е потръгнал и продължава да се развива, защото докато има хора, ще има и малки деца. И куклите барби ще бъдат купувани. Или по този повод си припомняме един анекдот. Попитали един стар Дон Жуан.
Ще се запази ли сексът и в бъдеще? И ще продължат ли мъжете да атакуват жените в сексуален план? А той се поухилил малко и казал: е, разбира се, но всичко ще започне с целуване ръката. А след това вече се върнат и други есеси. Жан идеята на Филип Котър. Ако ние ползваме лансирането от него 6 евристични операции, само 6, които влиза и комбинирането, предареждането и така нататък, тогава си представете следната картина. Вие сте търговец. Във време на криза, еднокилограмовите опаковки или разфасовки с различен грамаж и обем, с различни визуални образи по тях, трябва да се променят, за да си представя населението, че има нов избор. Вместо опаковки по 1 кг, ще пуснем опаковки по 500 грама, по 250 грама, за да могат хората да купуват, защото по време на криза най-важното е потреблението. Трябва да се поддържа потреблението, за да съществува пазар. Аз те обаче точно един път имах мнение. Тази идея работи. Ето как би изглеждала тя в работното условие. Съвсем реално и патентовано. Преди 2 години защити мой докторант. Темата на неговото изследване диссертационно беше креативен менеджмент на динамични фирми. Става дума за голяма световна фирма, която в момента е номер 2 и номер 1 в своята сфера, а това са еластомери и уплътнение за всякакви ситуации, включително от най-обикновеното уплътнение, тривиално, до космическите системи. Там е Трелеборг, доминираща. За тях произвожда произвеждането на всякакви меки твърди пръстени и със всякаква сложна форма уплътнение, не е никакъв проблем. Организацията има цели заводи и всичко се изпълнява сама и стотици патенти, които й позволяват да бъде монополист на пазара в твоето съзнание. От тук нататък ще влиза идеята, че ако ти притежаваш индустриална собственост, патент за модел, устройство, материал, състав или пък малък патент за полезен модел или дизайн, ти ставаш за дълго време регламентирано от законодателя. Единственият монополист на пазара. Нашата икономика, независимо от това какво състояние се намира, вече не го съзнава и движението в тази посока се чувства, защото нашата страна през всичките години на прехода ни е на едно от най-последните места в света по заявяване и защита на интелектуална собственост. Тя прави хората монополисти, съзнателно богати. И ето каква е идеята. Нарязани са пръстени от еластомерен материал, високо качество, който запазва своите свойства, подсветени, нанизани върху един безконечен контур с една специална област, където могат пръстените да си размерят местата, без да разгубяват и цялото това нещо. И сега се оказва, че фирмата и без това си произвежда такива пръстени. За нея не е никакъв проблем да създаде цялото това нещо, но може да го използва по-нататък като играчка механична на пазара. Защото си представете, сега младите хора играят механично електронните игри в виртуален план. Но погледнете, счита се, че над 150 милиона хора на възраст над 50-55 години играят игри, уплътняват времето си, реализират мозъка си, интелектуалните си способности и някакъв начин. Следователно, механични игри могат да се считат, че ако вие не ги играете, като поустареете малко и започнете да оглеждате света, ще видите, че не вие, някои други вече са започнали да играят. Нищо друго няма да рисуваме.
прекрасен рекламен материал, прекрасен сувенирен, защото съгласете се, ако ви подарят едно такова нещо, което за организацията не е стойност, не е повече от няколко евро, примерно, не е повече от 5 евро, и ви го подарите, тя не ви подкупва. Тя просто ви дава подарък нещо, което няма висока материална стойност. Но, питам, не бихте ли приели един такъв подарък? Нека да оставим въпроса, той има своето толкова и сега идеята. Какво собствено искаме да кажем ние? Докато в този случай водещата идея, която ни нас наричава, дава ни правото да твърдим, че пазарът иска такова поведение. Няма да се задоволяваме само с няколко егоистични операции, а ще използваме представата за един интелектуален тунел. Тази картина може да бъде развита до ето тази, която чисто и просто аз ще обрисувам картината, която виждам. Представете си, че когато решавате проблем, вие се движите в някакъв свой интелектуален тунел. В този тунел има всичко, което вашата фантазия, вашето въображение допуска, а това са по стените, по тавана, по пътя, вместо да отивам, многократно са изписани ония духовни ценности, които ми трябва, когато решавам задача. Не ми трябва книга, всичко това е в едно виртуално пространство и аз го виждам. Вие знаете, че автомобили се правиха още преди 20-30 години при следния режим. Изчерпани са чертежите, поставят ни на главата каска, аз ще бъда оператора, с очила за триизмерно виждане. Аз гледам чертежите и ги виждам обемно. Съм вместен в купето на Мерцедес, където реално си бил и си го видял. Все едно ти си в най-новия, те първа създаван модел Мерцедес. И тогава ти дават команди. Протегни ръка и съдействай този елемент. И се следи. Какви движения ще изпълни ръката? Отговарят ли съответните режими на предписанията на стандартите? Да, не. И всяко нещо намира точно своето място, в зависимост от това какъв персентил, колко голям човек сте. Или 5-ти персентил, или 95-ти. Много древните хора и гигантите се пренебрегват. Първите 5% и последните 5%. Значи това нещо фактически има реални свои аналози отдавна и отдавна в реалната практика. Мерцедес точно по този начин създаваше своите първи модели от различните класове, с които наложи на света наистина своите стандарти. Тогава ще бъдат написани там. И евристичните операции, които до този момент знаем, че ние тук с вас разполагаме с тях в едно пълно професионално издание. Ако вие го имате, където и да работите, това не е книга, която след 5 години ще загуби своята стойност. Нищо подобно. Питагоровата теорема не е създадена вчера. Тя е създадена в Древна Гърция преди вече хиляди години. И никой не отменя. Има неща, които са непреходни. Евристиките са непреходни, дами и господа. Те са повече от парите, защото създават пари. Чрез тях вие можете да създавате иновации, за които говорим. Такъв капитал са те. Във вашия план е вписано, че утре по време на практическите занятия вие ще можете да разгледате тези каталози, с които се работи в работен учебен режим. Ще видите примери от две категории. Първата категория – множество албуми с събрани картини, които илюстрират почти всички основни евристични операции в
включени в нашата систематизация, с която вие ще работите. От друга страна ще имаме втора категория каталози с авторски решения. Това са най-добрите неща, пет големи каталога, които вие ще видите наистина професионални решения. Аз желая да споделя с вас следното нещо. Във времето, когато нашият университет тръпваше и вече създаваше специалността си дизайн, Прусе беше на посещение в университета професор Атанас Бошков от Художествената академия, той тогава беше фактор номер едно в България популяризиране на изкуствата и на проблемите на културата, разбира се. Поканиха го да дойде при нас, разгледа тези неща, които вие ще видите, и каза: вие правите нещата по-добре от Художествената академия. Това бяха и неговите думи. Аз не искам да си мислите нещо друго. С Художествената академия ние сме били винаги в много добри колегиални приятелски взаимоотношения, т.е. те винаги са считали, че сме фактор, с който те могат да поддържат много добри творчески взаимоотношения, което е и истина. Така че, когато отидете в Художествената академия или средите на художници, ще знаете, като кажете, че сте възпитаници на Русенския университет, няма да бъдете гледани като втора или трета категория личности. Уважението към вас ще бъде. Вие, по-нататък, пък вие ще трябва с качество да подкрепите тази предварителна декорация с отличаваща се с професионализъм. Не може да се разчита обаче само на това, че вие ще направите примерни изпълнения. И аз само ще ви върна за миг, защото ще видите очарователни неща. Това тук не е най-гениалното, но е един образ, създаден с помощта на операцията суперпозиция, при която имаме пълно наслагване на външни качества на два модела, независими един от друг, както и то поредицата от символи и лицето на Едмунд. Митичен образ, като че ли една млада майка Тереза е там. Ще отбележа, между другото, преди да започна разглеждането, че следващата ни лекция, а и занимание вече, ще бъде изграждане на образи. Образи, които ще имат творческа и високо художествена стойност. Ще видите, че други преди вас са го направили, значи ще можете и вие. Този, който реши за него, граници практически не може да има. Става дума за граници на творчеството. Никой не ви отписва. Никой не ви отписва и никой няма да ви отписва. Ако имате смелостта, правете го сами. Но вие сте тук у дома си и следователно точно тук ще можете да изградите фундаментални умения за изграждане на образи, тъй като те са всичко за дизайна. Принципно. Много важна задача. Е, тогава, нека да направим опит и да разгледаме още основни евристични операции. Една от операциите за придаване на структура на композиции, системи и така нататък е подреждане по важност, по значение или по закономерност. Степенуване и градиране. Ако вие разгледате една съвкупност от обекти, препоръчително е да намерите порядък, начин по който да поставите елементите. Ето един прост пример. На първо място или в изходна позиция, независимо от място, където вие сте седнали или не остатък, но поясението ще ви кажа, сме решили да поставим най-простият
измежду 5 измервателни кули. Всеки измерващ превъзхожда предходния по качествата и своите характеристики. Затова и е редно да се очаква, че следващия порядък ще бъде от най-висок порядък. Навсякъде където е възможно, ние ще поставим нещата не хаотично, а по някаква система. Една егоистична операция, но не е единствена. И други егоистични операции ще ни помагат да прилагаме различни закономерности. Защото усилията на човешкия ум са насочени към елиминиране на това, което наричаме хаос, безпорядък. Няколко думи за позициониране, поставяне, ориентиране и фиксиране на форми, елементи и обекти. Поведение е необходимо, дами и господа. То е символ за талант. Сократ, всяка сутрин препоръчвам младежите да се оглеждат в огледалото, ако се краси, да бъдат достойни за красотата си. Ако са грозни, с добро поведение да скриват грозотата си. Дами и господа, казаното тук се остава тук. Вие сте бъдещи професионалисти и творци. Имате мисия, дами и господа. Мисия! Тя стои над всичко останало. Когато говорим за позициониране, разбирайте, къде ще скоча, къде ще попадна в света или нещо трябва да бъде поставено, но къде? Така че, ако създавате една композиция, а това ще бъде задачата ви, дали тя ще бъде двумерна или триверна, къде ще поставите изходния елемент, с който ще започнете? Обикновено се счита, че нещата могат да бъдат разположени в геометричния център. Сега с това ще направим един такъв експеримент. Той е един такъв експеримент. Вертикално тежка на две равни шанса, без да се целите. Обикновено се справи почти с практическа точност, но по вертикалата ние нямаме опит. Окумерът ни работи там и обикновено, ако трябва да видим, горната отсечка се получава малко по-малко, отколкото долу. Тогава, ако се интересуваме от този оптически център, геометрическият център ще бъде ето пример. Когато позиционираме и трябва да отчитаме фактора вертикала, много често може да използваме точно този елемент. Средата да я поставим в оптическия център, по който ще приеме като че това е статическия център. Човешкият ум работи с грешки, той възприема информация с грешки или въвежда грешка в процеса на самия процес на възприятие. Затова се говори за
визуални или оптически илюзии и ефекти, които дизайнерът също трябва да използва, да ги познава. Ние имаме пособие, което показва голяма част от известните, а вие може да създавате свои оптически илюзии. Така че, ако въпросът е да поставяме нещо точно в центъра, поставете го не в геометричния, а в оптическия център. Горната част трябва да бъде малко по-каса. И няколко примера, които са изпълнени точно на тази възможност, включително, забележете тенденцията, когато съзнателно авторът поставя елемент толкова над оптическия център, за да постигне този ефект известен от катедралите. Вие знаете, че човекът, независимо каква религия изповядва, е обхванат от онова божествено преклонение към мистичното вертикално начало. По-скоро западната култура, нека така да обобщим, при изграждане на катедрали или на постройки с по-специфичен характер, използва този елемент, включително и тази тенденция, при която дори се отклонява съществено от логическия център. Това ще видите, да кажем, ако наблюдавате проспекти с материали на катедрали от различни европейски страни. Предполагам, че този феномен би могъл да ви достави доста интересни наблюдения. Ако не желаем да поставим нашия обект в средата на някакво изобразително или работно композиционно поле, разполагаме с възможност да го отдалечим от там и тогава да ги използваме естествени вертикали на полето, ако формата е правилна, разбира се. И тогава имаме ето такива възможности в своето разположение. Да разполагаме елементи по възходящия диагонал. Този диагонал отдолу ляво, горе дясно се нарича възходящ. Диагоналът отдолу дясно, горе ляво се нарича отрицателен. Едно и също действие, което вие изобразите по този диагонал и по този диагонал, не се възприема от аудиторията по един и същ начин. Така, например, в изобразителните и сценичните изкуства особено, задължително това се отчита, като, например, ако вие наблюдавате траекторията, по която се движат актьорите върху една сцена, позитивните, силни, възходящи действия, те изпълняват по този диагонал. По обратния диагонал изпълняват ония движения, които трябва да ви внушат някаква отрицателна или обратна постойност, емоция или психологическо въздействие. И това наистина се отчита. Ние също така ще доследваме. Като отчитате, примерно, че при семиотиката, науката, която се занимава с създаването на знаци, а във вашето обучение във връзка с ергономията, ергономичното проектиране, вие ще решавате такива задачи, то, когато се правят приказателни знаци, насочващи, е от голямо значение. Какво стълбище ще нарисувате? На къде ще посочите движението, стрелките или потоците в каква част от спектъра? От спектъра на ръбната или от пространството, което вие маркирате. Уравновесяване, балансиране. Тази задача възниква изключително често и засяга и дизайна, и изкуствата, бих казал, всичко визуално. Вие трябва да се водите от следните съображения. Тема, която в композицията ще бъде по-своему развита и свързана с типовите симетрии. Сега ще разгледаме малко по-простено. Използва се
принципът на лоста вече. Принципът на лоста се прилага по следния начин. От механиката е известно, че ако действат сили P1, P2, върху лост, краищата на лост, като отделята до формата точка, тук са съответно А и Б, трябва P1 по А да е равно на P2 по Б. Или произведението, моментите, които създават силите, произведението от силата, моментното рамо, да бъдат равни. Лостът се приема, че ще бъде в равновесие. Да, но когато създаваме картини, къде да сложим този лост? Как да процедираме? В изкуствата картината се усложнява. И балансирането изисква мисловно следване на този механизъм като най-прост и като естествено вграден в човешкото съзнание. Защото да се помъчим да си припомним как са носили вода едно време. С кобилици, с съдове пълни и раното ще намери като опорна точка онази част от кобилица, където тя ще застане в равновесие. Китайците хиляди години са направили. Следователно съзнанието на човека може да се очаква, че са изградени механизми от този тип. Обикновеният китайски селянин изобщо не може да смята. Но бъдете сигурни, че и сега, и сега той ще намери онази единствена точка на кобилицата, ако използва бамбука и пръчки, бамбук да е. Така че лоста да бъде в равновесие, иначе той ще залита непрекъснато. Какво правим ние? Правим следното. Оценяваме баланса по три компоненти. Първо, като маси, като тегла. И ако вземем идеята за огледална симетрия, картината много се усложнява, ако симетрията е от друг тип, а ще работим с над 10 типа симетрии. Но ако вземем базовата, най-често срещната огледалната симетрия, или ако си представите, че разделите своя образ с една вертикална линия, лявата и дясна част на тялото са общо взето симетрични, но в много случаи имаме отклонения. И се говори за незавършена асиметрия. Ние ще приемем обаче идеалния образ и ще прилагаме в най-общия смисъл като тенденция, като стратегия да балансираме по принципа на огледалната симетрия с лоста по отношение на маси, площи и обеми и третият фактор графични, цветови или визуални ефекти, с които се отличават всички части от повърхностите на обектите. Това ще има своето значение. Цветът тежи в нашето съзнание. Това е чисто психофизиологическо възприятие, соматично възприятие. Може да бъде тежък, може да бъде лек, може да бъде студен, може да бъде топъл. Следователно, ние с вас поемаме сега общата идея, че ще балансираме във всички случаи създаваните от нас картини по тези три фактора, като отчитате пет случая. Първият, пълна симетрия, използва се. Вторият, незавършена асиметрия. Третият, изодинамична или уравновесена асиметрия. Четвъртият, динамична или неуравновесена асиметрия. И петото ниво, особено подчертана неправилност. Каквато и от тези пет основни картини да възникне, ти трябва да прилагаш подхода балансиране. Единствено изключението на пълната симетрия ви освобождава, но ще видите само ако вземете едно напълно симетрично тяло
и го отсветите по някакъв странен начин или обработите, то се превръща може би в друг тип симетрия. И цялата тази многолика игра доставя безкрайно голямо удоволствие да бъде преодоляна и решена. Когато изграждаме образи, композиции, и те имат два или повече елемента, които ние комбинираме по определен начин, възниква още една потребност. Какви връзки да създадем между тях с основна цел? Изграждане на възприятие, позволяващо съвкупността от елементи да се приеме като нещо цяло. Говори се за холистичност, цялост или глобалност на творческия продукт, на образа, на изображението, на картината. В зависимост от това, какви творчески идеи иска авторът да реализира, отделни части той може да доближи механично и да контактува в точки или в линии. Може да ги обедини в едно цяло. Може да им приведе визуални връзки. А може да ги изобрази с механически отстояния между тях. В една картина могат да възникнат като детайли различни връзки. Материални, визуални, смислови или функционални, и всякакви комбинации от тях. Авторът трябва да знае какъв ефект ще настъпи и ще се възприема ли създаденото от него като холистично цяло, като глобално, което означава, че ако искате друг прочит на тази идея за материалните, визуалните и смисловите връзки, то ще трябва да мислите за връзки и взаимодействия между елементи, от които се изгражда цялото. Дами и господа, всички хора са зрящи. Или поне всички хора тук са естествено зрящи. Наблюдаваме обикновено обектите, процесите, такива каквито те ни изглеждат, видяни отвън. Но вътре в тези процеси обекти протичат различни действия и процеси. Структурата им може да бъде много своеобразна. Връзките и взаимодействията между елементите невидима. А те да определят същността. Затова и дизайнът се води от тази блестяща идея, че същественото е невидимо. Защото обикновено реалната същност се предопределя от фактори, скрити в многообразието на цялото. Трудни за отличаване само с визуални средства. Това ще изисква от автора проникновеност. Да мисли за тези връзки, но да мисли в дълбочина какви връзки и взаимодействия съществуват между структурните елементи и между елементите, от които са изградени процесите. Говорим за функционална структура на обектите. Ако не ги видите, ако не ги усезавате, ако не ги идентифицирате, и не създадете подходящи условия за оптимални връзки, продуктът ще страда. Картината, която ще нарисувате, ще бъде като от ученик правим детска градинка.
Е, сигурно трябва да има частица, поне истина това, че творчеството на един ученик, нека той да бъде в процес на развитие, да е способен, и творчеството на един зрял професионалист творец се отличава, и ние говорим за отликите, които ученикът трябва да научи. Интересното е, че няма предписание какви връзки обязателно трябва да въведем. Такова ограничение не съществува. Авторът избира и аргументира. Какви типове връзки за идеята ще реши? Изпълни, но под текст да вижда връзки и взаимодействия между елементи или ключи. Една поредица от картини на тема и радиация. Или радиация. Обектите са взети от един американски изследовател, автор на една студия по някои еместични операции. Той е преди всичко математик-дизайнер, следователно един човек с висока геометрична или аритметична култура, даващи широка представа и общи картини за ония визуални ефекти, които ние можем за това успешно да използваме с две идеи. Да създадем впечатление, че от някакъв център навън се разпространяват някакви векторни величини. Могат да бъдат насочени усилия, действия, маси, ефекти от най-различното естество. И в обратната посока, като имплозия, те да са насочени навътре към центъра. Двата ефекта се използват като експлозивна схема, разхвърчаваща се, радираща, и имплозия навътре с ориентация към някакво ядро, някакъв център. Тук са представени правилни биометрични изображения, които са изградени на базата на някаква закономерност. Но когато говорим за експлозия и имплозия, можем да говорим още за фракталност. Ето една картина. И така нататък. Или за процеси, при които от дадена източна точка фактори започват да действат в някаква посока, като така процес се нарича дивергента и дивергенция. Човешкият ум използва и берег за неговата гениалност е умението му да върви до потреба на непрекъснатото разширение на дивергенцията. Обратната тенденция, ако тръгнете в тази посока, тогава ще имате конвергенция. Събиране точка. Ще отбележим, че самото изкуство прилага принципа на допълнителността. Има една такава закономерност. Това е пример за гениалността, а изкуството обича да върви в обратната посока, отчитайки тази, да отиде и да се върви и да събере всичко в един център, в едно място, където се изразява авторската идея. Този процес е доста сложен, и той ще иска готовност от мен да мисля така.
дивергентно и конвергентно. Бихме могли да разполагаме еднотипни елементи и по други схеми. Това ще възникне като задача още есента, много интересна и творческа, изграждане на художествени композиции от еднотипни елементи с прилагане на принципите на естетиката от древността до наши дни. Взети от изкуството от архитектурата. Следващата възможност е основна елементична операция контрастност, контрастна повторност. Контрастът е изумителен фактор. Ще си кажа, естетика няма, изкуство няма, литература няма, филм няма, нищо няма, ако няма контраст. Той какво представлява? Противопоставяне, противодействие, противоборство до антагонизъм на две крайности. Ако сте елементарни, в контраста вие ще видите воюващите страни. Ако сте философски настроени хора, ще видите допълнителността. Че всичко на този свят, по силата на таксономията, се гради върху едновременното съществуване и действие на противопосочно насочени сили и фактори. Да изключите едните означава да изхвърлите и другите. Трябва да изграждате такива условия, че те да битуват в една среда, в една общност. А самият елемент на контраст използваме, за да подчертаем динамика. Динамика. И стойността на тази идея. И тогава ето няколко картини, които можем да наблюдаваме. Ето е контраст. От различно ниво и естество са. В композицията ще говорим за различни типове контрасти, но от сега можем да си кажем, че ще трябва да създаваме и забележителни контрасти. Говори се до остър контраст, екстремен контраст и слаби контрасти. Авторът си трябва да усвои цялата палитра от слаби до силни контрасти и да насища своята творба с такива. Ако в една творба липсва контрастното начало, тя не действа. Ето ви сега едно тълкуване. Защо простата повторност не е толкова убедителна в естетически план? Липсва и противопоставяне. Всичко е едно и също. А естетиката обича да разказва и да внася идеи. След малко ще покажем как идеята за контраст при положение, че си представим и приемем, като аудитория вече сме информирани, още не сме, относно възможностите на контраста. Аз на този етап само ще отбележа, че предпочитания обикновено се отдават на контрастите по големина и по сложност. Това са контрасти, които много сигурно оказват желаното въздействие. Но ще говорим за още и още. И ще добавим. Въвеждайте в картините, които създавате контрасти с подходяща сила. Въвеждайте цяла гама от контрасти, но винаги подчинен на идеята за иерархичност. Контраст силен, по-слаби, приглушени, много слаби, едва забележими. Ако имате тази гама в своята творба, това сигурно ще доведе до голям и силен краен ефект. И последната от тази поредица, трета основна елементична операция, въигране. Няколко картинки на тема въигране.
като варирането се свежда до големина, промяна във формата, промяна в цвета, графичните елементи, фактурата, текстурата, материала, технологиите, с които е произведен даден обект и така нататък. Всичко може да бъде многократно варирано и създава възможност за нюансни преходи. Те са по-статични, но много пищни и красиви и по свой ред носят за естетиката и композицията, както контраста, който отбелязахме преди малко, своят типичен рисунък. На дизайнера му трябва да действа с динамични и статични средства и комбинации от тях. Вече споменавам няколко от действащите лица. Ако използваме идеите за тези три повторности, нека да покажем помощта на някои картини. Просто повторност, контраст на повторност, варирана повторност. Това, което ще правим ние, нашата работа ще бъде помощта на елементарни примери, да строим естетически композиции, авторски, новационни. Няма правени други такива на света. Вие можете от сега да направите заявка, че създавате своята уникална творба. Вземете един елемент и го разполагате по някакви правила, като изграждате композиция с чувствата, повторно, със своя семантика. Не хаотична, а тя ще трябва да има смисъл, значение като образ, с контраста повторно и варирана повторно. И ще видите, че всеки един от вас ще бъде в състояние да направи забележителни, макар и семпли, но стойностни авторски решения. За човешкия ум това е важно, защото не е необходимо да извършиш десетки хиляди километра, за да стигнеш до едно удовлетворение, а още от самото начало трябва да видиш очертанията за него, за да те привличат и да харчиш тогава десетте хиляди часа, които ще те направят гениален. Всеки един от вас би могъл с идеите, които има, да се издигне неимоверно много. От тук нататък нищо не може да ви спре, ако вие решите да ви създадете това. За така наречените невъзможни форми. Дори знака на катедрата, синтезиран от доцент Цветомир Голуб, е една невъзможна форма. Всяка една от тези форми води началото си от едно изследване от началото на 30-те години на шведски изследовател, чето име в момента не мога да си спомня. И оттам нататък започва магията изобретяване на невъзможни форми. Това са форми, които визуално съществуват, но етерна материал не са, не могат да бъдат възпроизведени. По този повод искам да изнеса информацията, че доктор Йордан Дойчанов, когато изпълняваше своята разработи авторска методика за синтез на невъзможни форми. Нещо повече, той изгради реални образци и вие ще можете в учебния процес, който ще следва по-нататък, в разговор с него, да споделите тази идея. Материални образци, които визуализират процеса на възприятието на невъзможната форма. Това беше едно творческо откровение. А когато в университета Пирковини беше още който като студент, беше разработен един модел на Fiat Uno като невъзможна форма,
която подари на господин Джуджаро, който беше много щастлив, защото той е автора на този модел автомобили. И накрая... Ако посочихме с тази реалистична операция, какво мисля ли се изисква от преца, за да създаде нещата, които са открития за света, последната евристична операция, за която ще говоря, се нарича инверсия. За нея ще разкажа след. Ако вземете някакъв лот, и той трябва спрямо една фиксирана сфера да я обхваща, може да го оформим ето така. Той обхваща тази сфера и може да го движите, както се движи примерно лоса на един автомобил. Но ви може да правите следното. Същия този лоб да го използвате ето ето така, а основата да бъде. Това е инверсия. Тя е много трудна, защото човек обикновено не се сеща да мисли така. Ние мислим повече линейно. По посока на нашите аналози, които доминират съзнанието. Един пример. Описане световната литература. Преди години, когато започва създаването на сухи тримещи лагери, става дума за себе. Ако вземете един бал, вие можете да лагировате в плъзгащи лагери. Това са масивни тела с пробити от отвори в тях, които се дадат за скалните. И поставим върху вала с някаква шайба или ротационни тяпки. Това ротационно тяло ще има своя маса и ще пари двата лагера. В хладината между лагера и вала обикновено се поставя смазка, течна. Тя осигурява течно триене с малък коефициент на приплъзване. Това съединение се нарича плъзгащ лагер. Плъзгащите лагери в времето около 60-те години на миналия век, когато реално започва Съединените щати търсене на такива решения, се характеризира с това. Колко ще поемат лагерите, ако се натоварва вала? Как се натоварва вала? Открива се с лента, лентата продължава долу, към нея е закачена маса с възможност за поставяне на грамове или на маса на тегла. Както на пазара, това е тегла в електроните. Когато слагате повече и повече маси тук, следно ще дърпате този вал, ще бъдат натоварвани, ще бъдат натоварвани и лагерите. До този момент световният рекорд бил 19,600 кг на квадратен сантиметър. Толкова издържа лагерът. Решили в една лаборатория да започнат своите експерименти. Каквото и да правили, прилагайки известните подходи, не може да отмина повече от тази маркировка. Нещо не вървява. Талантливи хора, събрани заедно, не могат да създадат нищо специално. Тогава ръководителя
им казва: спрете, спрете да мислите така. Вие искате да направите блестящи лагери. Сега аз ще ви поставя нова задача. Направете антилагер. Представете си, че този продукт, който вие създавате, е една машина, която ще трябва да продадете на най-големия си неприятел. Какво ще му продадете или ще му подарите? Такава машина, в която лагерите моментално да закъсат, да задират, и машината фактически да излезе от строя, още при пускането си. Но какъв да бъде този антилагер? До този момент вмъртваме вътре в пространството с маска, маслото. И един си изхитрил и казал: хайде да вървим вътре етер. Етерът е течност, която се използва в анестезията. Тя е много силно летлива течност и само при нищожни температури моментално се изпарява. Както да е решили, създали една инсталация, покрита с хемпирени кърпи, потопени в топла вода, за да позволяват на етера да се насочва към тези хладини. Било много трудно, но крайна сметка го осъществи. И като американци, преди да пуснат уредбата, реши. Всеки заложил колко килограма ще издържи тази система. Най-високия залог ще издържи 500 кг на квадратен сантиметър. Започват опитите. Опитите се провеждат по следния начин. Поставят тегла и мерят какви са налягането в лагерите. Това се изчислява лесно. Слагат още и още тегла, мерят непрекъснато и чакат кога ще настъпи моментът, в който лагерите ще се счупят, ще задерат. И край. 500 кг на квадратен сантиметър били отдавна минали, лагерите не давали никакъв помисъл да спрят. Експериментите стигнали до момент, когато повече в лабораторията няма от тяжести, които да поставят. Отложили опита, но били изумени. Били стигнали 96 000 кг на квадратен сантиметър. Това било поразяващо. Световния рекорд. На следващия ден намерили още тегла, повтарят експеримента и стигат до около 118 000 кг на квадратен сантиметър. Никой не може да обясни защо се случва това. То не трябва да се случва, защото практически в лабирата няма никаква смазка. Ето ви инверсията. С маска, без маска. Отиват при физико-химици. Учени, които се занимават с смесените физико-химически явления. И да питат, как ще се обясни този феномен? Колегите им казали, този експеримент не трябваше да го правите вие. Това откритие не трябваше да бъде ваше. Това трябваше ние да направим. Но сега можем да ви обясним за какво става дума. Нищо изумително няма. Да, етерът е наистина такъв, но етерът създава едноатомен тънък слой вътре в лагера, който играе ролята на смазка. Смазка от нов тип. Аз видях такива лагери в Западна Германия, тогава беше, още преди 30-ти на години. Град Дармщат. И не само плъзгащи, и търкалящи. Съсъчно.